В лекция 5 от курса Въведение в архитектурната композиция ще бъдат разгледани геометрична определеност на формата, ориентация на формата, нормализирани и оптимизирани качества на формата и като пример как тези 4 аспекта се комбинират в едно, форми на зрителната зала във връзка с нейното планировъчно и обемно композиционно решение, глина видимост, акустични изисквания, как те действат върху геометричната определеност на формата и нейната ориентация и обтекаеми и флуидни форми. Формата е пространственото проявление на архитектурния обем. Зададено чрез геометрични характеристики, дължина, ширина, височина, радиус, ъгли, които колкото са по-дефинирани, толкова по-компактна и дефинирана в пространството е и самата форма. Задачата е да се постигне яснота, предвидимост и контролируемост на обемно-пространствената структура на архитектурния обект. Има различни форми и тях със своята геометрична определеност, като първия пример е с ясна, стабилна форма, лесна за ориентиране. Втория пример е съвършена единна цялостна форма, която в общи линии поради своята геометрична определеност не е необходимо ясно ориентиране. Тя е центробежна, съответно спрямо нея се ориентират останалите елементи от средата. Пример на тази кула в Манхатън, която отново има ясна геометрична определеност. Това е стабилна, функционална, адаптивна форма на паралелепипед, която е лесна за модулно повторение. И геометрична определеност на формите при четвъртия пример Вила Савой на Корбюзие в околностите на Париж, където имаме комбинация от изчистени геометрични форми, кубична форма и цилиндрична рампа, които създават една визуално ясна архитектурна композиция. Ориентация на формата. Ориентация, това е разполагането, т.е. пространствената позиция на формата спрямо околната среда и посоките на света. Спрямо околната среда има отношение към комуникацията на тази форма с елементите от околната среда, връзките, фасадните решения, комуникационните връзки, пешеходни, евентуално автомобилни. По отношение на ориентация спрямо посоките на света, има отношение, т.е. има връзка с количеството слънчева светлина, което сградата като цяло и нейните пространства вътре получават. Също така визуалните връзки на вътрешните пространства, с външните пространства и с средата наоколо. И разбира се, има отношение и към възприятието на самата форма, според от коя посока се намира и евентуално се движи съответния наблюдател. Ориентацията на формата също така ясно подчертава кои са важните моменти в сградата, като те се изнасят към онази част от средата и пространството около нея, които са по-значими в сравнение с останалите околни пространства. Примери за това са сградата, залата на рок-н-рола, залата на славата на рок-н-рола в Кливланд, където тези по-динамични елементи на сградата са изнесени към нейния вход, т.е. към главния подход към нея, и по този начин подчертават, че това е по-съществената част на сградата
а навътре е друга нейна организационна а, единица. Вторият пример е жилищна сграда в Валенсия, която въпреки цилиндричната си, т.е. центробежната си, центростремителната си форма, чрез отнемане от обема е постигната ориентация на по-значимата част функционално от сградата към водната площ, която е организирана отпред през сградата. Тоест, чрез своята ориентация формите се свързват комуникационно и визуално с средата, която ги заобикаля. Нормализация на геометрията на формата. Това е приспособяване на геометричните форми към някакви наложени стандарти, пропорции, които са установени, че са благоприятни, и модулни системи, така че архитектурният обект да бъде съобразен с функционалните, конструктивни и ергономични изисквания, за да бъде комфортно използваем. Например, модулна система – това е използване на единици мярки, които са фиксирани, и тяхната повторяемост. Например, най-често се среща 30 см модул в архитектурата, или поне 10 см, 5 см, 30 см, 60 см. Това са вече по-големите, които са при конструктивните решения. Тоест, не са произволни, не са 11 см и 17 см, а всеки един елемент се вкарва в тези модулни единици. Те могат да се повтарят колкото е необходимо пъти, но това повторение, т.е. общия размер на архитектурния елемент или на архитектурния обект, трябва да е кратен на тези установени модулни единици. Идеята е всички елементи на архитектурния обект да могат да бъдат съизмерими именно чрез тези модулни единици и да не се получава разминаване. Тоест, знае се, че стаите светло са 3,30, съответно там могат да бъдат вкарана мебелировка, чието размери отново са кратни на 30 см. Така, конструктивни правила – това е съобразяване на геометричната форма на архитектурния обект с носещата система и съответно с предвидените натоварвания и материали за нейното изграждане. Тоест, когато един обект се изгражда с носещи стени, конструктивните правила ще са едни и те ще окажат своето въздействие върху геометричните качества на обекта. Когато се изпълнява с скелетно-градова система, тогава съответно решението ще бъде друго. Ако материала за изграждане е дърво, тогава елементите ще се разполагат по един начин и това също ще окаже свое въздействие върху геометричното решение. Ако е от метал, друго, ако е от бетон, отново различни. Унификация. Унификацията се е наложила с появата на фабричното производство на елементите, както и за изграждане на сградите, така и за мебелиране и обзавеждане вътре на помещенията на пространствата. Така че унификацията дава възможност за стандартизирано производство, сглобяване, поддръжка и лесна заменяемост на отделните елементи в един архитектурен обект. Оптимизация на геометрията на архитектурния обект. Това е подобряване на геометрията на формата, така че тя да отговаря по най-оптимален начин на естетически, функционални и енергийни цели. Естетическата оптимизация – това е търсене на хармония между отделните елементи и елементите към цялото и визуален баланс чрез пропорции и ритъм на композицията, което беше разгледано в предишната лекция.
Функционална оптимизация – това е осигуряване на максимална ефективност при използване на пространството. Тоест, функцията вътре да се случва с минимални препятствия, с минимални някакви спиращи процеса елементи и да се случва в правилната последователност. Енергийна оптимизация – това е форма, която минимизира топлинни загуби, осигурява добро слънчево осветление и вентилация, и това са моменти, които ще бъдат разгледани по-подробно в курса по енергийна ефективност. Примерите, които са дадени, са за няколко основни подхода за естетическа оптимизация на геометрията на архитектурния обект, чрез правило за 1/3, чрез златното сечение, чрез оптимални диагонални посоки и, разбира се, илюстрация, спиралата, която илюстрира златното сечение. Това е златно сечение, при което всеки следващ елемент нараства с коефициент 1,67 спрямо предишното. Базира се на прогресията, при която всяко трета стойност, числова и мерна, се получава чрез сбора на предишните две. 1 плюс 2 дава 3, 2 плюс 3 – 5, 3 плюс 5 – 8 и така нататък. На тази прогресия се основава така нареченото златно сечение и е един от методите, чрез които се постига най-благоприятна композиционна визия. Като пример за комбинация на тези 4 аспекта, които разгледахме: геометрична определеност, ориентация, нормализация и оптимизация на формата, ще разгледаме принципно решение на зрителна зала. Тъй като всички тези принципи се прилагат едновременно при решение на една такава зрителна зала, за да се гарантира видимост, акустика, комфорт и функционалност на процесите, които се случват в нея. По отношение на геометричната определеност, формата на зрителната зала е ясно дефинирана. В план е или полукръгла, или ветрилообразна. За някои не толкова изискващи визуален комфорт дейности може и да е правоъгълна. При всички положения е с терасовидно разположени седалки. Изискването да е полукръгла или ветрилообразна е зрителите да имат еднакъв радиус на видимост по отношение на зададена точка, която се дефинира конкретно за всяка сцена, като по-подробно тези подходи ще бъдат изучавани в курса по обществени сгради, частта театри и зрителни зали. По отношение на ориентацията, сцената е централна или фронтална. Ориентацията на залата спрямо сцената гарантира, че всички зрители имат директна и сравнително еднаква видимост. Наклона на пода и височината на редовете са съобразени с ъглите на вертикалните ъгли на видимост, които ще разгледаме малко по-късно. Нормализация на формата. При изграждане на зрителни зали се използват нормативи и стандарти, залагат се минимални ъгли на видимост за комфорт на сцената, максимално допустимо разстояние от зрителя до сцената с цел оптимална акустика, стандартизирани ширини на седалките, които да позволяват комфортно седене и при максимално уплътняване на пространството, стандартизирани ширини на редовете между тях и на междуосията. Тоест, формата е подчинена на конструктивните и ергономични правила за обществени сгради. Оптимизация на формата. Оптимизацията на формата се изразява в това, че има
наклон на пода, балкони и тераси, така че залата да се оптимизира за акустика и видимост. Формата се изчислява така, че да намали акустичните дефекти като ехо или зони, в които звука не достига достатъчно добре, да се осигури равномерно звуково поле, да се създаде комфортно зрително възприятие и, разбира се, задължително оптимизацията включва и естетическото решение, т.е. залата трябва да внушава определена атмосфера и в случая, тъй като това е обществена сграда концертна и представителност. Тоест, като обобщение може да се каже, че зрителната зала е пример за това как геометрията в архитектурата първо се определя, дефинира се, след това се ориентира спрямо сцената и зрителните оси, нормализира се, като се съобразява с стандарти и изисквания и накрая се оптимизира за постигане на акустичен и визуален комфорт. Въпреки това, зрителните зали не са еднообразни пространства с еднообразно решение. Всяка от тях има възможността да носи своето естетическо послание, както е случая с концертната зала на Уолт Дисни с архитект Франк Гери, която се разполага в Гугенхайм музея в Лос-Анджелис. Начина, по който изглежда отнавън и по който е решена вътре. Във връзка с постигане на визуален комфорт, това, което се отчита, са възможностите за хоризонтален и вертикален визуален ъгъл при хората, като те значително варират. Както виждате, хоризонталните варират от 5 до 30 градуса минимум, зоната на ясна видимост и зоната на периферно не толкова ясно видимост са до 62 градуса в двете посоки спрямо оста на зрение. Тоест, в общи линии хоризонталния ъгъл при хората варира до 120-130 градуса, като е установено, че при жените периферното зрение този ъгъл е по-широк и периферното зрение е по-детайлно, докато при мъжете има много по-детайлно централно виждане с много коректно отчитане на разстояния и размери, но за сметка на това периферното е доста по-намалено като функция. Вертикалният ъгъл, с който се съобразяват покачването на редовете през зрителната зала една спрямо друга, е малко при всички хора. Именно поради това и екраните са разположени пейзажно, т.е. са полегнали на широката си, по-широки са отколкото са високи. Именно поради тази специфика на зрението при хората, вертикалният ъгъл максимално е до около 50 градуса спрямо хоризонталата или общо, ако се събере в двете посоки, максимум около 100 градуса. Аз даже го знам към 90. И във връзка с това са и отчитайки тези ъгли, за да може всеки да има видимост към сцената, има и тези понижения на столовете в зрителна зала. По отношение на акустиката, това, което се търси, е такава геометрия на залата и в план, и в разрез, и такива материали, с които се обработват повърхностите, че звуковата вълна, излъчена от сцената, да достига до всички зрители сравнително равномерно, без да се получава забавяне и ехо, т.е. отразяване на вълната и пристигане до зрителя в последствие още веднъж повторена. И това е една доста специфична област в архитектурата, която по отношение на материали и акустична ергономичност се изучава в предмета строителна физика малко по-подробно.
Но има определени закони и норми вследствие на изследвания и проучвания, които са свързани с разпространението и отражението на звука. Те засягат времето на реверберация, дифузия и абсорбция, тъй като това са електромагнитни вълни. Те се подчиняват на всички закони, на които принципно електромагнитните излъчвания се подчиняват. Съответно, пак повтарям, формата на залата и материалите, с които се покриват вътрешните повърхности, се предвижда така, че да осигурява равномерно разпределение на звука. Това е чрез наклонени тавани, така че отражението на звука да се променя чисто геометрично, като отражение на лъч, с отражателни панели, които са на съответни места разположени от съответни материи, които подпомагат корекцията на разпространението на звука и избягване на паралелни повърхности, тъй като именно такива създават ефекта на ехото. Обтекаеми или флуидни форми. Това са геометрични форми, които нямат фиксирани граници и варират в пространството. Изключително визуално динамични, като най-често са вдъхновени от явления в природата и точно поради своята обтекаемост, поради сходството си с флуиди, затова са наречени и флуидни. Т.е. те променят своята форма, обем, посока в пространството, но плавно, без рязка смяна, без ръбове. Биват правилни, които въпреки недефинираната си геометрия се базират на ред, повторение, симетрия или параметричен дизайн, и неправилни, които протичат напълно свободни, без спазване на някакви правила. Като следват няколко примера. Първите са за правилна флуидна форма. Това е разширението на Milwaukee Art Museum с архитект Сантьяго Калатрава, който, въпреки че формите сами по себе си са неправилни, има една симетрия спрямо централната ос, маркирана от този елемент тук и повторена от този шпил, който е и същевременно държач за въжената конструкция. Въжената конструкция също е симетрична спрямо тази ос. Още един пример за летище в Ню Йорк, което даже така имитира стилизирана форма на орел или на изтребител. Отново неправилни сами по себе форми, които обаче са групирани симетрично спрямо зададена централна ос. Самите те също имат своя си осна симетрия. Правилна флуидна форма също Aqua Tower в Чикаго, като тези форми имат своята повторяемост, диктувана в вертикално отношение, диктувана от растера на подовите конструкции. Така че самите форми са геометрично не са прости, не са геометрично дефинирани, но се повтарят вертикално, следвайки ритъма на етажните конструкции. И два примера за неправилни флуидни форми. Първото е културен център в Испания, който формите протичат и се променят в пространството без дефиниран принцип на повторение или централна ос или някакъв растър, който да диктува начина, по който те се случват. На пръв поглед напълно случайно. Много често такива форми са вследствие на експериментално моделиране, скулптуриране, търсят точно това, целенасочено избягване на всякакво подчинение на водещи принципи.
И разбира се, търси се изразителността на неочакваната визия, която една такава форма дава при различните ъгли на нейното възприятие. Добър пример също така е тази сграда, наречена къщата Черна дупка в Обединени арабски емирства, която виждате сами, погледната от едната страна как изглежда, погледната от другата как изглежда, и един с един елементите не се повтарят и няма водещ принцип или водещ елемент, който да диктува как да се организират и как да се случват в пространството останалите. Може би може да се каже, че тук има едно ядро, което се изявява, около което се случат тези форми, но въпреки това една с една тези форми нямат сродство, нямат сходство в геометризацията и в ориентацията. И като обединение на темата за зрителните зали и флуидните форми е даден проекта за театър в Вердана, Италия, с автор Заха Хадид и съдружници, който не е реализиран, но който е достатъчно подробен. Виждате зрителната зала, която като цяло спазва изискванията, и формата на сградата, начина по който сградата е ориентирана около основната си функция, т.е. около зрителната зала. Зрителната зала в разрез спазва изискванията и в разпределение за ветреобразно или централно разположение на местата за сядане, наклона на пода съобразен с вертикалния ъгъл на виждане, на гледане, тавана с звукоотражателните плоскости и елементи, и същевременно флуидността на формата на цялата сграда. Една визуализация, всъщност не е визуализация, това е макет, тъй като Заха Хадид работи изключително много с макети, и ситуацията, начина по който тази сграда се разполага в парцела, който е отреден, и как елементите на околната среда се организират спрямо самата сграда, и фасада с човешки фигури, която да даде човешкия мащаб. Това са две снимки от макета на интериора, където отново имаме абсолютно преливащи се форми, с изключение, разбира се, може би на подовата конструкция, която все пак има някаква граница спрямо стените, но преливащи се пространства, отвори с неправилна форма, прозоречни осветителни отвори, които отново имат флуидни форми, самите мебели са с решения, които отговарят на цялостната стилистика на сградата, и снимка на интериора на самата зрителна зала, като цветово решение, разположение на редовете на седалките и човешки фигури. За мащаб решението на тавана с това, което вече разгледахме, пречупващи се плоскости и съответните материали, които позволяват акустичен комфорт.